Усмивка. Здравейте, скъпи приятели! Започва предаването Фолклорна усмивка. Аз съм Стоян Петков и в днешното издание на предаването за първи път в ефирът на Fine Folk TV събираме двама обичани, млади и легендарни фолклорни изпълнители. Обичаният северняшки певец и не само Илиян Йорданов застава рамо до рамо с голямата легенда на нашето фолклорно съвремие Янка Рубкина. За тяхният първи дует, който премиерно и ексклузивно се излъчва в ефира на Fine Folk TV, Давай ме, мила мамо, и за бъдещите предстоящи фолклорни проекти, които ще зарадват всички вас в нашият ефир, ще разберем по-подробно какво ще се случи в следващите минути. Фолклорна усмивка. Ходила баба на пазар, купила си баба буйченца. Ходила баба на пазар, купила си баба буйченца. Пуйнеле, пуйнеле, буйченца, с червени ключенца. Пуйнеле, пуйнеле, буйченца, с червени ключенца. С огромно удоволствие и разбира се, няма как да не скрия щастието от факта, че за първи път официално събираме двама изпълнители, които познаваме от ефира на Fine Folk TV и един емблематичен дует, който се излъчва в ефира само на нашата телевизия Давай ме, мила мамо. Добре дошли за първи път официално в предаването Фолклорна усмивка. Добър ден на всички! Илиян Йорданов, един познат изпълнител от нашия ефир с неговите северняшки фолклорни песни и не само, разбира се, и една легенда, която застава за пореден път пред нашата камера. Срещали сме се много пъти. Госпожа Янка Рубкина, здравейте! Здравейте! Благодаря за поканата. Добре сме! Специално дойдехме за вашето предаване, господин Петков. Благодаря ви, за което предлагам ви да започнем нашия разговор с това, да стартираме, тъй като много хора се питат, след като излезе вашия дует, мисля, че преди две години беше официално в нашия ефир, как се запознахте? Ами... Значи, това е над 10 години. Над 10 години. Ами, аз бях жури на един конкурс за млади таланти и там се запознах с него. Направи ми добро впечатление като изпълнител. Да. След това вече на други конкурси той се явяваше, яви се на Атлиманска огърлица. И така на мен ми допадна като глас, като изпълнител. И... Какво ви впечатли в него и в неговата постановка и маниер на пеене? Впечатли ме това, че изпълнява песните много чисто, автентично, много чисто, фолклорно. Така че той тогава реши и ме попита, може ли да му помагам с каквото мога. И аз, разбира се, ние на млади таланти трябва да помагаме, както на нас преди години са помагали нашите старите певци, музиканти и така нататък. Така че решихме да направим един опит, да видим какво ще излезе от нас. И в интерес на истината направихме песента. Първата песен беше Давай ме, мила мамо. Като започнахме да я работим, толкова спяти гласове, първ път виждам. Това ли е първият общ проект, който ви събра на едно място? Да. Това. След това помнят и нашите зрители, че вие дебютирахте на концертната сцена, заедно един до друг, на първото издание на Фолклорна магия Банско през 2018. Да. Разкажете ми за вашата работа. Успяхте ли така да се сработите? Вие сте коренно различни и двамата като изпълнители, като маниер, постановка и начин на пеене и се събирате заедно в един момент и нещата се получават. Как работят Янка Рубкина и Илиян Йорданов? По-скоро аз повечето работя, а тя съвсем почти не работи. В интерес на истината има много добра памет, въпреки че годините не се цитират. Феноменален глас има в интерес на истината. Госпожо Рубкина? Да, ами почти не репетираме. Един-два пъти така сме се виждали в началото още, така да си чуем гласовете, нали? Да, разбирам ли, че записите в повечето случаи винаги са на примависта? Да, точно така. И аз разбрах... Партиите кой какво да пее и влизате за запис. Абсолютно точно. И аз разбрах, че така неговия глас и моя така се схождат, ще вървим добре.
И той предложи да направим някой друг запис. Така че той си записва гласа, записва музиката, записва всичко. Аз после наслагвам моя глас на примависта. Чувам мелодията, чувам, прочитам текста един път и на примависта записвам. Даже тон режисьора се чудеше как може така толкова набързо всичко да го правя. Дава ми песента. Защото все пак съм на години, нали? Но моята практика е много голяма. Над 60 години малко ли са? Дава ми, само за секунда. Стойно за уважение. Дава ми песента, влизаме в студио. Илиянчо, това ли са песните? Викам да. Ами аз горе-долу ги прегледах и смятам, че ще чете. Смисъл, като печеш и ги чете, но те не ги чете в интересни. Само го е погледнал и край. Но 3-4 песни ги прави наведнъж, мога да подчертая. Да, кой избира песните, за които те първо ще си говорим? Кой ги подбра? Ами аз. Той си прави текстовете си, измисля мелодиите, някои от тях, а някои пък аз му ги давам. Така, повечето съм аз. Повечето са негови. А авторски ли са песните, които ще чуем? Едната песен, която сме направили, Станко Ле, авторска. Тя е моя и като текст, и като музика. Аранжимента само не е мой. Направихме в дует с госпожа Рубкина. Интересна истината. Доста добре се получи, разбира се, песента. Това предполагам е и една от песните, които сте клипирали. Да, направихме. Да. Добре, да си поговорим за втората, която е една много емблематична и популярна песен в нашето фолклорно съвремие. Пуйченца. Идеално търпение да я видим в нашия ефир. Пуйченца, да. Лели Йонче, предлагам първо ти да поговорим с тези. Ами ние имаме други записани песни, да? Но още не сме ги пуснали по вашата телевизия. Да. Ще дойде времето. Разбира се. Но за Пуйченца също скоро ми се обади. Попитаме къде се намирам, каза така, ми след два дни трябва да записваме една песен. Направо коя песен? Изненадах. А тя не е знала? Да. Не знам. И не съм я чула. Така, и отиваме на запис, толкова часа, в студиото, нали, там. Добре, отивам аз и давам ми текста, прочитам го. Му викам, Илияне, ти как я мислиш тая работа? Така не се правят записи. Ако съм аматьор... Аз викам, айде бе, Лелю Янче, ти си професионалистка, бе, моля ти се, дай да направим той такъв хубав глас имаш, автентичен, лиричен. Абе, идвай тук, ела бе жена, ела. И тя вика, добре бе, Илияне, добре, хайде, идвам. Леда жената, влезнахме в студиото и пуснахме Синбека, така порепетира малко, разбира се, без репетиция, невъзможно. Слушах записа. И накрая ми направи огромното впечатление, погледна два пъти текста, но тя е знаела песента от преди години още и затова изобщо не е гледала песента. Не, вярно. Да, знаела си, Елена. Я сега да видим. Не, как ще знам, като ти си измислил? Не, за Пуйченца говорим, за Пуйченца. За Пуйченца, да. А защо избрахте Пуйченца? Ами той се избра. Чух я Пуйченца и много ми хареса, много звучна, народна песен. И е, както казахме преди малко, предложих я на Лилиянка да направим в дует. Но я чух, бих искал да подчертая от Нелина тази песен. Проверих я и тя се оказва народна да, песен. Да, Нелина е пее. Аз веднъж я бях чула от Нелина, но за текста изобщо не вникнах в текста, за какво се говори. Само чух мелодиеката малко. Това е песен, с която човек принципно може да стъпи то по многото на клет, защото тя в оригиналния си текст е... Трябваше да вземе разрешение от Нелина. Защото тя е в един така доста друг вариант, който познаваме всички. Но тя не е направила още така. Тя не се е обадила песента да каже... Песента е народна, не е... Не знам. Проверил. Народна. Ако е народна, да. Така може да я пее всеки. Защото и Нелина записа мои песни, но много ме уважава. Благодарих и за това, че е изпяла моите песни хубаво, така че няма значение. Разбирам, че вие сте един от големите изпълнители в нашето фолклорно съвремие, които винаги са склонни да подават ръка на младите таланти, да помагат на хората, които наистина имат желанието, амбициите и възможността, разбира се, да се изявяват на българската фолклорна сцена. Ама разбира се, аз даже наскоро чух, ми се обадиха някои хора, че казали някои от нашите слушатели, как може такива големи певци да записват с певци още, които нямат име, не са изявени.
И аз искам да използвам ефира сега да кажа на всички наши зрители, слушатели, това, че и цената си я знаем като изпълнители. Нашия народ също ни познава, знае какво можем, какво сме направили, какво ще оставим. Но мисля, че никак не трябва да забравяме, че трябва да помагаме на млади таланти. Защото и на нас, ако не са ни помагали, Бог ни е дал всичко. На мен, примерно, ми е дал глас или пък памет, всичко. Но все пак, ако нямаш кой да ти помогне отстрани, било директори, режисьори, композитори, колеги. Най-важното, колегите са тя важни. Тя цитира за един наш колега, жив и здрав бе. Няма да му цитирам името. Той е автентичен певец. Интересна истината също с нея записва. Поздравявам го. Жив и здрав да е. Аз с много певци млади имам, с Добрин Добев имам, с Владислав Славов имам записи и с много-много много други колеги, Лазар Налбанто, да, без Костадин. Имена. Не, нищо, Костадин. Да не стават конфронтации. Не, нищо, да. Костадин, не това да го кажем, защото аз не съм помогнала само на него. Да. Помагам на много певци, на които аз реша, разбира се. Абсолютно така. Зависи на с кой колега ще ми върви гласа добре. Абсолютно. Нали, то има много неща, които се изискват. Фолклорна усмивка. Давай ме, мила мамо, давай ме, давай ме, мила мамо, давай ме. За това, мила мамо, терзиче, за това, мила мамо, терзиче. Аман, аман, мила мамо, това терзиче. Забите му са мамо бисери, забите му са мамо бисери. Устето, мила мамо кокиче, устето, мила мамо кокиче. Аман, аман, мила мамо заби бисери. Чувайки сега записите, вече финалният мастър, както се казва, на съвременен език, да, на фолклорната песен, успяхте ли да се намерите двамата вокално? Да, да. Разбаснаха ли се гласовете? Ами, вижте сега, аз тъй като дълги години работя вече тази работа, аз се съобразявам с неговия глас, нали, като слушам, аз знам къде да направя каква динамика, по-силно, по-слабо, но тъй като той е, това са негови песни, я водеш глас, нали, аз се старая той да изпъква повече, защото аз достатъчно съм чута и прочута, дет казват хората, нали, у нас и по света. Та му давам преднина, първо така, да има самочувствие, да се чувства удобно, да не се притеснява, защото едно притеснение не води до добра работа. Така е. Така че... тръпката, музикалната тръпка. Го успокоявам, казвам му спокойно. Аз каквото е нужно от моя страна, аз ще го направя. Разбира се, вече после това зависи много и тон режисьора. Кой ще бъде и кой ще смесва музиката, гласовете. А кой е тон режисьор, с който искрен, работи? Искрено. Прекрасен. Прекрасен тон режисьор. Нямам думи, аз не мога с думи да говоря за него, да го обясня какво аз значи бих искал той. Да почертая, да, че се радвам, че мога да работя с голямата народна певица Янка Рубкина, че ми е подала ръка и че е явление на българския фолклор, Лелю Янче. Народна слушателна. Винаги е била. И вечно ще те помня за винаги в моето сърце. Само най-вече ти пожелавам здраве. Това е най-важното в живота. Разбира се, аз също. Илиански, да, хващам се веднага за тези думи. Кой е най-ценният съвет, който тя ти е предала от своят житейски музикален опит? Да се слушам внимателно в текстовете, да не се съобразявам с хорските приказки, защото хората на днешно време много говорят, друго вършат, друго мислят, посрещат е под рехите, пък зад гърба ти, да не цитираме, да, какво става. Това е, което мога да запомня от нея. Имаме много различни мигове, които
с различен диалог са били. Но това е, което го цитирах преди малко. Да, аз... Когато работим заедно, ние не говорим само за песните. Да, защото... Между другото и за предкамерата, извинявай, Лелю Янчич, ще прекъсвам. Да. Държа дебело да подчертая, че вие освен като колеги в музиката, семейни, вие приятели. Сте и приятели в живота. Да. И предполагам, споделяте така много общи спомени и моменти. Да, разбира се, ние споделяме. Разкажете ми малко какви моменти имате заедно, кой е най-хубавият спомен. Спомени така много нямаме, тъй като нали, много нарядко така се виждаме, но спомените са когато много... Когато ходим на концерти. На концерти, да. Когато ходим, искам да кажа, че той има едни прекрасни родители, запознах се с тях, които години. Много му помагат. Това е много важно в семейството, както на мен моето семейство са ми помагали, сина ми и съпруга ми. И внуците ми, всички снахите ми, но ние говорим и по много други въпроси, както аз, когато преподавам и на чужди изпълнители от други страни, когато идват при мен, у нас и това е по света, да. Да, ние разговаряме и по много други теми, защото те са млади хора, трябва да знаят как да се държат в обществото. И че те трябва да се изграждат не само като добри изпълнители, нали, певци или музиканти, танцори, но да се изграждат и като добри хора, добри граждани на страната, да уважават старите хора, младите. Разбира просто се. Ние говорим по много различни въпроси. Разбира се, понякога, тъй като той е млад, нали, сега те първа започва като изпълнител, трябва да следи политиката, нали, и трябва за много неща да се замисля, къде какво да го отговаря, как да го отговаря, кой... защото различни хора има, различни въпроси ще му задават. Хващам се, за тези думи, Лелю Янч. Хората забравиха ли в днешно време наистина да възпитават в себе си вътрешно тези ценности на обич, на почитание, на уважение? На респект към творчеството и към гирията, която остават имена, каквато си ти в случая. Да, причините са много. Причините са много. Ти самата наблюдаваш ли това? Аз наблюдавам абсолютно всичко, тъй като редовно съм, защото пътувам и с рейсовете, с самолетите, с каруците все още. С автомобилите. Да. И пеша. И хората, когато ме срещнат на улицата, като ми зададат въпроси, най-различни въпроси ми задават. И за живота, кой как преживява. Какво нали, често, и за политиката. Какво искат да научат хората от Янка Рубкина? Ами много неща. Тъй като ние не всичко можем да разкажем за себе си в такива интервюта. Макар че аз много интервюта съм имала, но има още недоизказани неща. Okay. Да, зависи от много неща, зависи от въпросите, зависи от отговорите, защото не винаги можеш да отговаряш на всякакви въпроси. Така е. Зависи. Защото аз съм имала интервюта и с чужди журналисти в други държави, провокативно са ми задавали най-различни въпроси. Търсят жълтината в случая, да, разбирам. За страната, за политиката, за хората, за народа, кой как живее и така нататък. И трябва много внимателно да отговаря човек, за да разбира се, с достоинство. С достоинство. Най-важното е да говори истината. Аз много абсолютно обичам точно истината. Така. Съгласен съм много с теб, Лелю. Обичам истината, тъй като много обичам Левски. Фолклорна усмивка. Дедото и бабата на басеква нали, да излъжат двамата, двима ти будали. Дедо Ерген да стане, мома да излъже, баба мома да стане, Ерген да си върже. Взема бръснача, обръсна си брадата, засукал мустака, засукал си мустака, накривил капака, пал отиде на чешма, момите да чака.
да ви върна отново на вашите музикални проекти, които предстои да се случат премиерно в ефира на FanFolk TV. Разкажете ни къде снимахте, с кого снимахте и какво ще видим във видеоклипа. Първо бих искал да благодаря на господин Касъмов, че ме покани да направим клипове съвместно с Янка Рубкина, където го направихме това Янче. И Пойченце, и Станколе го направихме в София. В полите на Витоша, доколкото знам. Да, в полите на Витоша, доколкото не ме лъже паметта. Много хубави клиповете станаха, голям професионализъм, добри колеги. Да, всичко е много хубаво и много спокойно. Работихме, както работим с вас спокойно. Какво е звученето на песните? По-автентично или сте се придържали към тази комерциална вълна в днешно време, която виждаме в фолклора? Между автентичност и по-комерциалност трябва да има, да. Ами, повечето му песни са автентични. Автентично ги изпълняваме песните, защото той си ги прави по негов манер, нали? И разбира се, ако на мен не ми хареса нещо, не го одобрява и го преработваме. Да. Веднага корекцията е готова. Да, мозъка и ражда веднага, съответно нов текст, нова музика и така. Ако нещо музиката... Говорим за автентично и комерциално. В българския фолклор каква е тенденцията в последните 5 години, според вас, през вашите очи като музиканти, как търпи той своето развитие? Ами вижте сега, тъй като... Обширна е темата, Лелю Янчева. Тя е много обширна, да, с няколко думи само това мога да кажа, че аз съм първата певица, след Емил Димитров, разбира се, който направи запис с Сестри Кушливи на времето, преди години. И тъй като... Някои песни прозвучават малко по друг начин, народните песни, зависи с какъв оркестър ги изпълняваш. И на мен така бях веднъж, то много пъти съм била в Холандия, от много години там работя, с тяхния оркестър, холандски оркестър, бях на концерт. И след концерта ми хрумна идея да направя и аз по този начин, малко по-друг начин, нашите народни песни, но без да променям мелодиите, разбира се. Само аранжиментите, ритмите, нали? И така аз направих и с Теодоси Спасов много записи. Прекрасни обработки. Теодоси ги направи. Така е. С Симон Онбах от Дания също направих цял диск. Там пак историята беше много голяма, интересна и ще ви разкажа друг път как съм... Защото пък Симон ми даде песни от нашия край, от Странджа, които аз не бях ги чувала никога. И допреди няколко години, 4-5 години има, откакто сме издали този диск. И той ме покани в Дания. И аз отивам, мислих, че той е направил мои песни, обработка. Изведнъж той ми дава текстове, не чути, мелодии не чути. Той ги е записал от нашите баби от Странджата. Дешифрирал ги е? Дешифрирал ги е. Да, обработка направил на всички песни. С неговия оркестър ние направихме... И това човек от Дания. И това е човек от Дания. Да, е това е много интересно. И тогава, пак ще ви разкажа друг път, как съм записала, примерно, Свърнах стадо на Яворов. А сега се вълнувам, защото тя стана една прекрасна песен по текста на Яворов. Симон я направил. Други песни също, които в момента, значи, дните бяха 3 дни, 8 песни. И тези 8 песни аз трябваше да науча и текста, и мелодиите, и запис да направя. И за тези 3 дни да направим и концерта, без да гледам текст, без да гледам да слушам мелодия. Което е показателно само по себе си, че в крайна сметка ти си един от малкото фолклорни изпълнители, вече на ти минахме, предполагам. Да, нямаш разбира против. Се, и аз тогава даже бях изненадана. Ти си една от малкото народни певици, рискували и винаги си се движила по ръба на бръс начин в своята кариера, тъй като имаш страшно много концертни интерпретации, обработки с музиканти от други стилове музика, което е похвално и винаги си движила по ръба на бърз начин, но си спазила автентичното звучение на българския фолклор, което много малко изпълнители в днешно време го са го направили. И казвайки млади изпълнители в днешно време,
Какво бихте посъветвали младото подрастващо поколение и тези, които тръгват да се занимават с народна музика, в частност изпълнителите? Илиански, първо към теб. Ти си младо име все още в нашия фолклор, но все пак през своите очи постигнал си доста неща вече в своя живот и имаш няколко песни зад гърба си. Хората искат да са на твое място. Ти какво би им казал от нашата камера? Най-вече да издирват от старите баби, от старите дядовци, автентични народни песни, да ги разработват, да правят нови мелодии. Но пак да звучат фолклорно, да, автентично. Да не се бяга от идентичността на нашия фолклор. И сега искам да използвам пак камерата, да кажа това, Коста Колев какво казваше на времето. В народната музика, било композитор, било певец, трябва да се пипа с чисти ръце. Това съм го чул и аз, между другото, да. Да. Така е. С чисти ръце. С чисти ръце. Не трябва да се посяга върху българския. Да, трябва много внимателно да се правят обработките, много внимателно да се изпълняват нещата, за да може и хората, защото нека да не забравяме, че нашата публика е много музикална, особено българите. Много така и директори на нашите ансамбли казват, че България е люлка на талант. България, ми не имаме такова богатство. Да. Прекрасни изпълнители. На костюми, на танци. Но на много неща. Ние сме много богата страна, но малко хора могат така да го оценят. Фолклорна усмивка. И за финал на нашия разговор, посланието, което искате да отправите чрез вашите песни на българския слушател. Аз искам да кажа на всички млади изпълнители да се вслушват в съветите на родителите си, на приятелите си и да изпълняват песните такива, каквито са, както казахме, и да помагат на хората, един друг да си помагаме, на млади, на стари трябва да се помага в този живот. С добро. С добро. Аз бих искал да пожелая предимно много здраве, късмет, щастие и всеудайност. Ами в такъв случай да кажем и на нашите зрители, те първа да се любуват на Пуйченца и Станколе и всичко предстоящо в музикално отношение за вас двамата, което ще се случи в ефира на FanFolk TV те първа. Благодаря ви от сърце за този разговор, за мен беше изключително удоволствие. Искам да ви пожелая да продължавате с тази светлина, която има в очите и на двамата, да съхранявате, да популяризирате и да развивате нашият български фолклор напред и вовеки. Благодаря ви. Благодаря ви. Да, благодаря ми ние за поканата и да ви пожелаем и на вас, на всички журналисти, на операторите, на хората, които работите с нас, много здраве, много щастие, много късмет. Фолклорна усмивка. За всички пропуснали това предаване, можете преспокойно да се абонирате за нашият официален YouTube канал FanFolk TV с големи букви на латиница. Снабдявайте се с информация за всички ваши любими фолклорни изпълнители в нашата официална Facebook страница FanFolk TV с големи букви на латиница. Следвайте всичко случващо се около вашите любими звезди на Instagram профила на FanFolk TV с малки букви с лято на латиница, а за всички фестивали и предстоящи събития в нашия ефир на www.fanfolktv.bg. Фолклорна усмивка.